Здравейте хора, това е Анди. Знам, че не съм правил видео от много време и в това видео ще разказвам за няколко фобии. Първа фобия – агорафобията. Агорафобията е страх от места или ситуации, от които не може да избягате. Самата дума се отнася до страх на открити пространства. Хората с агорафобия се страхуват да не бъдат в големи тълпи или да останат в капан извън дома. Те често избягват напълно социалните ситуации и остават в домовете си. Много хора с агорафобия се страхуват, че могат да получат пристъп на паника на място, от което не могат да избягат. Тези с хронични здравословни проблеми може да се страхуват, че няма да получат спешна медицинска помощ в обществена зона или където няма налична помощ. Втора фобия – социалната фобия. Социалната фобия се нарича още социално тревожно разстройство. Това е изключително безпокойство от социалните ситуации и може да доведе до самоизолация. Социалната фобия може да бъде толкова тежка, че най-простите взаимодействия, като поръчка в ресторант или вдигане на телефона, могат да предизвикат паника. Хората със социална фобия често правят всичко възможно, за да избегнат публични ситуации. Трета фобия – акрофобията. Това е страхът от височини. Хората с тази фобия избягват планини, мостове или по-високите етажи на сгради. Симптомите включват световъртеж, замаяност, изпотяване и усещане, че всеки момент можем да загубим съзнание. Четвърта фобия. Добре ли си? Добре ли си? Да. Клаустрофобията. Това е страх от затворени или тесни пространства. Тежката клаустрофобия може да бъде особено проблемна, ако ви пречи да се качите в автомобил или асансьор. Хората, които страдат от тежка форма на клаустрофобия, имат затруднения в справянето с задачи от ежедневието и е необходимо да се обърнат към специалист, за да започнат да водят нормален начин на живот. Пета фобия – хемофобията. Това е фобия от кръв или нараняване. Човек с хемофобия може да припадне, когато влезе в контакт с собствената си кръв или с кръвта на друг лице. Шеста фобия – никтофобията. Тази фобия е страх от нощта или тъмнината. Почти винаги започва като типичен детски страх. Когато прогресира в юношеска възраст, тя вече се счита за фобия. Седма фобия – глусофобията. Тази фобия е известна като тревожност или страх от говорене пред публика. Хората с тази фобия имат тежки физически симптоми, дори когато си помислят да бъдат пред група хора. Лечението на тази фобия може да включва терапия или медикаменти. Осма фобия – авиофобията. Това е известно още като страх от летене. Хората с тази фобия избягват да пътуват със самолет, а ако им се наложи, изпитват панически страх през цялото пътуване. Често страхът е толкова силен, че човек не може дори да се качи на самолета. Девета фобия – фобията. Делтофобията е страх от заболекари или стоматологични процедури. Тази фобия обикновено се развива след неприятно преживяване в заболекарския кабинет. Може да бъде вредна, ако ви пречи да получите необходимата стоматологична помощ. Десета фобия – арахнофобията. Това е фобия от паяци. Човек с тази фобия не може да гледа паякообразните дори на снимка. Името произлиза от героиня от древногръцката митология Арахна, дъщерята на цар Едмон, която била изкусна тъкачка, но била превърната в паяк от богинята Хеката. 11 фобия – кинофобията. По-разпространена като фобия от кучета, кинофобията представлява екстремен страх от четириногите. Смята се, че около 1/3 от хората, които страдат от тази фобия, имат страх и от котки. 12 фобия – орнитофобията. Хората с орнитофобия имат неистов страх от птици и перушина. Повечето от хората, които страдат от тази фобия, изпитват високо чувство на безпокой покрай птици, а реакцията на самите животни може допълнително да засили усещанията им.
Аз нямам такава фобия. 13-та фобия. Офидиофобията. Хората с тази фобия се страхуват от змии. Много хора се страхуват от змии, но хората с тази фобия не могат да понесат влечугите дори на снимка или на видео. 14-та последна фобия. Папирофобията. Макар и рядко срещана, папирофобията представлява неистов страх от допир до хартия. Някои хора, които страдат от тази фобия, изпитват истински ужас при докосването на суха или мокра хартия. Благодаря, че гледахте моето видео. Надявам се да ви е харесало и ще ви видя в моето следващо видео.